Какво хора, аз съм Слагън и днес ще тегля тъмболата ми в Thunderdot. Ето е нея. Бях казал, че ще тегля на 60 абоната, имам 60. Ще тегля от YouTube Random Comments. Ще изтегля един победителя и резерва за всеки случай. И да, сега само ще чакам да ми зареди. Ето. Гол, това само 7 коментара. Добре, няма че. Не, само. Това. И победителят е Minecraft TP. Добре, няма да ви подписвам. Да видим дали се е абонирал. Sorry Pitch, но казах, че трябва да се абонираш. Така, да видим кой е другото победител. Така. Funny 23. Добре. Да, sorry, теб и как ще трябва да се абонирате. Нифрон. Добре, то Pitch, само да видим нещо. Той май се беше абонирал. Да, ето, абонирал се. Дали елата ми тук няма значение. Така, победителят е Нифрон, само да се подпиша. Той пиче даже май в сървъра, така. Нифрон. Имаш 2 дена да ми пишеш. И иначе, ако не си искаш на дата до 2 дена, ще я вземе Kratos BG. Сори, ако съм бъркал. Така, да видим той дали е изпълнил условията. Ми не пич, сори, но ще видим кой е другия. Оф, Minecraft TV. GoBG. Той мисля, че беше изпълнил всичко. Не съм точно сигурен. Да видим. Само много да търсим. Добре, абонирал се, значи към GoBG ще бъде резервата. И да, както казах, Нифрон, това е победителят, а това е резервата. Нифрон има да ми пише 2 дена, ако не си вземе награда за 2 дена, към гол ще я получи. И да, до скоро.